Тук е ясно? Оттам нататък изтегляй назад по същите места. Давай назад. Така, мъж винаги води. Давай, тръгвай. Давай. Давай. Стоп! Тук беше, нали? Да. Навътре, навънка. Продължаваме. Навивай. Изтеглиш обратната. Давай. Мишто напред. Женско соло, като солото е на малки тракийски соло. Момчета мъжко соло, цепим на 2. Разделя 5-4. Не така, не мисля напред и сега. Мъжете към тях. Така, тук двама. Трябва обръщаш. Двама хващате с нея. Знаеш, нали? Добре, с нея. Давай. Тук, ти къде се нарежи? Тук е с нея. Така. Център. Малко навътре. Оставаш на място. Тук. Малко навътре. Оставаш на място. Това е задните отзади, давай. Отзад кой е? Отзад. Така. Дай ми прехвърляни. Финал и то останете готов. Айде от начало до края на броение. Аз ще ударя? Да, проблема. Готови? Дайте първо да се припомните. Няма припомнени, на място ще спрем. Готови? И... Да не мога да това тапка. Играй! Диагонал. 2 и 3 и 4. 1, 2, раз и 2. Това е така. Ама те тялото тропане рапа-папа. Това е музиката, тялото тропане. Какво трябва да се бъркате? Айде от тук нататък. Момичета, готови? Борко е. Аз съм сега. Сега съм момичета. Сега съм момичета. Сега Борко после момичета. Айде малко с естети. И... Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз. Аре? На тялото засичане тръгваш. Аз знам, когато тръгвам за първи път. Стоп! Ето за това говорих. Умрял Гарман. Малко стойка. Тръгваш. Малко по-така. Ти помезвам на някой. Айде, готови. Ниско долу. Отвори във втора позиция. Широко.
Напърчи са малко. Айде, дай. Айде. Широко. Сам да ръка под и. Широки. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. След това са момчета. Ей, сега Сега сте вие. Значи никога свършим, веднага тръгвам първо аз. са момчетите, после са момичета. От началото до тук както трябва да стане. Някой няма на лаптопа на телефона. Тази музика няма никъде. Простата причина... Тази музика няма никъде по простата причина, че няма как да се направи на компютър. Ако не се свири на живот музиканти. Тъй, че не си мислете къде. Няма я. Айде, давай, раз, И. По-малко трубайте. Не говори, слушай стъпките на краката. Това е музика. Котце! Ой, сега е. Ай, сега си веднага. Изтърва минаха 3 такта докато... Какво направи? Давай, играе! Кремена глътна вода удари за край. Два и три. И раз, и два, и три. Раз, и три. Раз, и два, и раз, и два, и три. И раз, тук върви на тройка. Музиката ушло.
И раз, два, три, два, два, три, три, два, три, четири, два, три, пет, два, три, шест, два, три, седем, два, три, осем, два, един, два, три, четири, пет, един, два, три, четири, пет, стоп! Тук е на петица. Преди е на четворка. Третата, шестнайстицата е на петица. Хайде само петица поправите. И раз, два, три, два, два, три, три, два, три, четири, пет. И раз, два, три, два, два, три, три, два, три, четири, два, три, пет, два. Двойка. Раз, и два, и два, и два, и три, и два, и четири, и два, и пет, и два, и шест, и два, и седем, и два, и осем, и два. О, как ще повтарям слово. Кой бърка кремена, давай изяжги с парцалите, какво прави? Вървите ви къде са? Красота. Редица обзорски новини. Мъкни! Дай, попай. Наби. Имаш такава, Има такава, Вижте ли беше? але имаш такава. Чакайте, има ръчни. Няма. Това нямаш там. Купреш? Как ти го знаеш? Раз, и два, и три, и четири, и тракийка играеш, и три, и още една четворка. Раз, и два, и три, и четири, и пет, шест, седем, осем. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, четири, два, три, пет, два, три, шест, два, три, седем, два, три, осем, два, три. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, четири, два, пет, два, три, шест, два, три, седем, два, три, осем, два, три. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, четири, два, пет, два, три, шест, два, три, седем, два, три, осем, два, три. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, четири, два, три, пет, два, три, шест, два, три, седем, два, три, осем, два, три. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, четири, два, три, пет, два, три, седем, два, три, осем, два, три. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, четири, два, три, пет, два, три, шест, два, три, седем, два, три, осем, два, стоп! Винаги ме покажеш. Направо сте толкова еднакви.